Нашето село Зая се намира сред красивите и заоблени хълмове на централния предбалкан, точно на пътя, който тръгва от Русе през Велико Търново, прохода Шипка и свършва в Стара Загора. И днес той повтаря извивките на древния път, по който са марширували римските легиони, армиите на българските царе, а по-късно и турските орди тръгнали към Великия Търновград. Знам за това от дядо ми Никола, наричан още Рамбула. Роден в края на 19 век, той от малък е на път по света като бахчеванин, търговец и занаятчия. Връща се в България, за да създаде семейство и дом. Участва е във всички кървави и безсмислени войни на 20 век, във въстания и бунтове. Бил е в лагер, в затвора, защото вярваше в идеалите на своето време и най-вече в България. Помня го, едър, но благ синеок старец. Той имаше безусловна обич към българското, беше горд, че е българин и считаше това за особено достоинство. До края на дните си той остана часовникарят на Дряново, а заедно с баба и Леля въртяха своето малко стопанство в Зая, имаха своята градина, животни, пчели и се радваха на благоденствие и любов. Здравейте, аз съм Лиза, а това е моя съпруг Дани. Ние сме заедно от 5 години и отглеждаме 2 деца, 2 кучета и 1 котка. В началото на тази година, като дойдохме в Зая, аз за пръв път видях това место. Първоначално мислехме да го продадем, но много скоро размислихме и решихме да не правим тази грешка. За мен този имот е връзка с моите корени и с моето семейство, а за нас двамата това е връзка с българщината и с историята на България. Затова ние решихме да се отнесем по въпроса доста сериозно и да направим нещо специално. Една къща за гости, но не стандартната, а за специални гости, които имат специални изисквания, на които сме готови да отговорим. Там ще бъдат добре дошли мотористи, къмпингари, все добри хора. Планинари, пътешественици, всички, които обичат да пътуват. Мечтата ни е да реставрираме нещата възможно най-близко до оригинала им, до този оригинал, който аз помня от моето детство. Затова сме запазили страшно много от старите мебели, врати, прозорци и ще използваме абсолютно всичко, което можем. Моята мечта е, когато влеземе в къщата, да усещаме сякаш дядо ми току-що е излязъл от нея. Парцелът ни е с големина 3 декара и се намира на най-високата част на селото. В долната част на двора има овощни дръвчета, орехи и лешници, които ще запазим. Над тях са основната къща, сайванта, плевнята и помощните постройки. Нашата идея е да дадем нов живот на старите постройки, да превърнем имота в място не само за почивка и селски туризъм, но в център за запознаване с историята и традициите на този регион. Затова разделихме проекта на 2 основни етапа. Първият етап, по който вече работим, включва превръщането на двора в удобен къмпинг, възстановяване на основната къща и трансформация на сайванта. Под дебелите сенки на дърветата ще се разполагат палатки, маси, огнища, предвидени са бани и други удобства за къмпингуващите. Разбира се, най-щастливи тук ще бъдат децата, ще играят из двора до късна вечер, ще се катерят по дърветата и ще вършат геройски бели. Основната къща, която в момента ремонтираме, е на 3 етажа и е изградена върху основите на стара възрожденска къща. На приземния етаж има мазе и гараж. Мазето с камъните си стени е естествена механа, а гаража запазихме за просторна кухня с всички удобства. На горните етажи има широка гостна, 2 бани и 5 спални за нашите гости. Устройството и обзавеждането на къщата ще повтарят максимално близо автентичните, но без да спестяваме съвременните удобства. Сайвантът ще нагласим в място за сладки приказки и забавления през лятото. Ще добавим няколко асми, които да създадат приятна сенчица, а освен масите и столовете ще има джаги и маса за тенис. Вторият етап на нашия проект включва плевнята и етнографския комплекс. Плевнята е солидна каменна сграда, в която на времето се е складирало житото на цялото село. Днес тя ще заживее нов живот, като двоетажна къща с неповторима атмосфера, вътрешно огнище и стъклен таван. До входа към улицата планираме единствената нова сграда, но в стар стил, която ще представлява етнографския комплекс. В музейната му част ще изложим предмети и документи, които сме събрали, свързани с живота на българите от региона през периода от края на 19 до края на 20 век. В комплекса ще има зала, в която хора с общи ценности и интереси могат да споделят своите знания и умения. За нас вашата подкрепа означава, че още тази година ще завършим първия етап от реконструкцията – основната къща, сайванта и двора. Същевременно ще успеем да подготвим документите си за кандидатстване по програмата за развитие на селските райони за 2014 година. С финансирането по програмата ще довършим започнатото – плевнята, музея и мястото за срещи. Това е нашата реалистична възможност да изпълним своята мечта. Ако харесвате проекта ни, подкрепете ни.